Коментирай. Не спирай. Добре, дай да коментирам други въпроси. О, така! Това момче. Не си знае. Спрегува се е хвана. Значи не знае, че не е тук. Тока данс. Давайте. Я чакай да те мина с тия малко скал отзаде. Това на другата ръка, че. Какво направих? Ето сега ще видите как се отразява атака. Трябва да минеш зад мене, иначе няма те фане. Минава от атака, бе! А, идехте! Позори се! Е, да. Минах 192 пулс.